Ами аз ако взема една гьостерица. Да, гьостерица. Извадите ръцете в живота. Ще влезе, не съм се усеква. Ти къде ходиш, бе? Бяна, ядо развалени кручки, като ме напънам панна, ами се ранце не можа. Ами ти хубаво, че не си да сопна от целия вътре. Аз бая се лъзнах и опрея раменец. Съде се изпръсках малко. Ето. Ти можеш ли без глупости, а? Можеш ли без глупости? Може, то. Айде, чари се на мястото. Аз съм ти журния, ма. Ами, оле, майко, оле. Той ми бил дежурен, бе. Аз съм, ма. Ами не ти ли умръзна, бе? 6 месеца дежурен тук. Бавно ми тече мандата. И не изтича. То ще тегли, то така хубаво ще тегли, жената спре. То не отекна за вечеранте. Група с крушинея, да ги скучам ти ги, ара. Тапанчев, кажи ми сега, има ли отсъстващи или няма? Вчера имаше 4. Поради гъста мъгла загубил на къде е отсъстващи. Задръзнали у хори мака. Ги намерим и баялдисали между каз. Читат за историческо и революционно развитие на Лимбрана. Към 4 каси бяха прочели. И аз почна да съм фан на първите 2 страни. Слад ми и коловоза, огъна се. Тапанчев! Айде, моето момченце, не ми се разхождай по нерви. Питам те, има ли отсъстваш или няма? И какво още има сега вчера се влез? Ми не ще пада мъгла. Така ли? По химия и физика, аз съм включено мъгла. Виж какво включение. Питам те в моя час, има ли отсъстваш или няма? Рано влязах, че не можа да пани мъглата. Смейте се, бе, смейте се на къла на другаря. Що, вижда ли са? Не прозира. Да не е прокапал, арсък бе. Аз ще прокапя, а себе хубаво ще прокапя. Аз имам чувството, моето момче, че ти не знаеш аз по какво преподавам. Не аз знам. Вие продавате... Аз не продавам. Препродавате. Ей, това е. Аз нито продавам, нито препродавам. Ще ви ще умрете от глатна. Сериозно? Аз преподавам, преподавам. Повтори го. О, даваш, нищо не даваш. Кажи ми, по какво преподавам аз? По той... По ней. По ней го вземи ни. На езика ми не мога съсета сега. Ами, айде изплюй го, рата чуя. Да го не пръскам. Щото ми е рядка оградата, твъркам като народен гейзера. Виж какво си, Фончо! Кажи ми, по какво преподавам аз? Той ден такова, нали? Литература. Не е лошо, бе. Не е ли лошо? Не е лошо, Костя. Добре, тогава кажи ми сега, в часа по литература, има ли отсъстващи или няма? Днеска! Да! Кой ден? Днеска няма, всичко са тука. Това е какво се губи, това трябваше в самото начало да ми го кажеш. Днес в часа по литература отсъстващи, няма и край. Ай, Костя, губиш, няма отсъстващи. А, сега не. Така, отсъстващи няма, значи цял час ще изпитвам. Да, като лясате. Какъв кълъвалък сме. Само от банкета и отзад, когато ще не можеш днеска. Смейте се, бе, смейте се. А това ти е крат на срока. Не идвало. Ние го чакаме на друга дата, ама. Майко, ти не се обаждай, не се обаждай. А това, че сте нацвъкали двойка до двойка. Да сме ги цвъкали, Нила. Виж се бе, много знайко, натрупал сте 7 двойки. Ще малко ли са? Ами аз тебе питам малко ли? Малко са. Малко ли са? Добре, щом са малко. Малко. Айде, сега от тебе почвам. Я някой му подскаже, я двойка на целия клас. Кой ще подскаже? Всички си от маглата, кой ще подскаже? Тапанчев, кажи ми, какво домашно имахте? Моля. Какво домашно имахте? Имам има тази го изпи. Той какво не писа, де нафта дет не писа. Ама гледаме нафта намаляла, оди като дизели с къщата. Ти чуваш ли се какво говориш? За гледаме нафта нещо. Е ли? Иска си да те отпуша. Питам те, какво готвихте за домашно? После сър ми сдал фас. Ей, това е. Тя баба ги завива, ама не довижда оленя сбъркала ориза с барута. То лапне сърма гръмне, лапне сърма гръмне. Обърнай ми се на галвите. В главата му само манджа. И ляпне. Дай пукан. То са минирахме. Питам те, темата, която дадохме миналия час по литература, коя е?
Не запай, там няма нищо написано. Има, че аз го питам и кой го изобъртал, не ли? Стапанче, темата по литература е... Е. Еде? Аде. Еде? Маската гледа май линия, знаеш. Така ли? Добре, да предположим, че аз не я знам, Арчи. Ти я знаеш, кажи ме да науча я. Час от деша знам. Повтаряй се в мен. Давай. Аз ще дам, аз така хубаво ранче, ще пръкнеш. Енди, да, тогава. Нахален безофлив, колкото ти. Поезията. Поезията. Е извор. Е извор на белоногата. Майко, на краконогата. Въздух от налягане. Поезията е извор на патриотично. Да. На патриотично? Да. Какво е това то? Окончанието за среден род по геометрия. Оле, оле, оле. За хималайца, как беше, забрай го сега. На патриотично? Да. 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 Вдъхновение, вдъхновение. Да щеш да издъхне. Айде сега повторим темата от начало. Поезията е извор на патриотичното вдъхновение. Ей, браво, бе! Браво, бе! Ти откри Америка, бе, Колумб! Кой? Колумб казах. Ние от нашия ай... курс не го знам, това. Ние сме го с шайбата, то шашливата, ние не от нашия клас, не го знам. Сапанчев! Айде, моето момченце, помисли си малко. Така поразбъркай си чарковите тавана. Подреждаш мислите, тръгваш след тях. Спокойно, отпусни се. Ай. Ти ще научи, не си вашия другар, ще говори. Ай. Аз ви прави май тапши. Наскинал съм на тич. Ти на тичкене съм спал. Това вече го чухме. Да го повтарям, нали? Виж какво, дръж се малко по-сериозно, защото няма време, трябва и други да изпитам. Айде. На! Загуби ми се веднага. На пътала малъка на магазин. Оле. Не мога да захапя. Има ми температура, че ми се топи мисълта. Наш леп дед, като калчища ми стана щата, нали? Не мога да захапя. Да се чили си от... Майко. Сега това кое се пише? Ани... Литературата, ба? Защото той тя по-действено въздейства както на слуха, така и на словозрение. Да, да, да. Тебе очно ти действа. Мисли, като говориш, не искам глупости. Да. По едно време... по Кендина! В България се е срещало тук да ме турско робство. Чапат! През ден, през два. Ей, това е. Айде, давай да видим какво ще ти мислиш. По той време... Полно и дъга. Тя България била нацепена и накъдрена на планини и долини. Била фризирана на сасонче. Ме тъпчика. Ей, това е. Поле на той тур с такова, те са такова, ле. Отличили са двамата солонски каскадьори. Оле, оле. Солонски атентатора, Кирила и Методия. Майко. Отличил са и конника от Мадара Мадагаскарския конник. И други кобилите умрели от шап по пътя. Сериозно? Няма ли са? Хайде, де. Анабат. Ей го на, ей го на, къде го чука, с къде си пука. Отличили са и кули, като банци да и тимни кули. И други, за тях нямам сведения. Е, как така? Как така? Ти си претъпкан с информация, представи си. Кът дюшек, маля. Аз има до тук нищо. Натрон. Нищичко, гевреще. Дупка. Нула. Давам ти възможност, мисли. А вие се смейте, смейте. А това ще изтървам съревнованието с 11 щъкла. Не ви интересува, нали? А това, че имате забележка по трудово обучение, също не ви касае. Утре който ми дойде без 3 кг желязо и едно менгиме да го мисли. Ще правим чукчета. А момчетата да дойдат с ръкоделие, да носят сини, жълти и оранжеви конци, ще шием кавиорчета, ловец с хръсткалови пътпадъци. Този модел... А ти е глупости, ба, ти е ловец с хръсткалови. Абе, ти не ми се хили, момченце. Ти не ми се хили, че тебе ще накарам цял чипровски клим да ми избордираш. На пача стъпка или английски ластик да го правя? Не, ще те накарам да го пъкаш. Извади се ръцете от джобовете. Ти па влеза. Айде. Най-високия поет у нашата литература е Христо Ботев.
родното му място е в Калифорния. Оле, майко! Калотер, калотер. Бъркам ги двата щата и не мога да ги... Ти знаеш ли, ако те почна? Знаеш ли, ако те почна, какво ще остане от теб? Да не ме ударите в главата, що ще следвам. Стапанчев, ти ще ме умориш. А, дано. Какво каза? Да носа света, викам да. Ами, айде, айде, носа светиш. Айде се ти със сетия. Е, да, точно касна се. За Христо Бог. За Христо Бог. Той за пръв път предсказва изпращането на той на спътници в небесата. С думите, спътник си ми бил ти в сърцето и покарял Каравело да станат космонавт. Представи се, Каравело взел, че не отишъл. Е, ни го послал хедж Димитър. Та или що? Събрала му се много работа с тия, с самодивици. Майко! Той се е провикнал хляб или свинец, нарочно ли кал думата свинец, за разни турците ти идеали свинство. Ами да, те пасяли с фанат, представи си. Не се хили, ами мисли. Как може, бе? Как може една мисъл да не си мини през ума? Ей, сега мина, не можах да я фана. Давам ти последна възможност, мисли какво ще говориш. А вие имате забележка от учителя по физкултура. Той жив ли има? Аз са живна, така хубаво ще живе, няма страх. Що кашля шонерен по смърт, да не е отпънал тарнака, бе. Вчера всички момичета са играли по анджелите. Утре който ми дойде без бели шорти да му мисля. Лично аз ще проверявам на входа. Те бели шорти одим като варосения фъски. Моите са от басма. Моля ти, сега няма да се очудя, ако твоето от тензух, например. А, тензума и шулата не държат ластик. И прозират, виждат ми са записки. Ей го на. И шо на това? Ей това. Оле, аз каша сега на козата ти е въркна лъжа. Ще преземи по фантазия. Ей това. Те са и са лепи с козата, аз дордеги сега. Те ми разбира автобиографията. Фу, и на бемка имах и нея видя. Това е. Това е царят на глупостите, хубаво го вижте. От устата му бисери, глупост е, глупост е ръсът. Не, аз пърчи таратор. Аз се разхвърча с тебе, хубаво ще се разхвърча. Следващия поет по височина е Иван Лазов. Той е своя роман и на българка от баба и отца. Той е дал в плаващо положение. Тя преплава тунджа на Брус. С майзер на рама. И с една лека картечница. А, лека, 65 келайна. Майко. Следващия поет е Гео Милев. Той героично описал героическия български артилерист Поп Андрей, който с топки си от шимшир замергал градовец. Стара Загора. Нова Загора. Нова Загора. Карават. Не можал да фърли до Айто, загряло му оръдието. До Чикаго и назад. Следващите поети, които искам да засегна... О, стига! Стига! Достатъчно ги засегна всичките поети. Чакам. Направо ги разсипах. Аз просто ще се чуя на акъла. Ако ти въобще някога завършиш средното си образование, какво мислиш да правиш? А къде ще ходиш? Та ти се ориентирал, ще следвам хирурги. Да, оле, майко, оле! Ще влечем, ака са плакаме! Виж, месаре, някъде можеш да станеш. А, месаро, дел патология. Оле, че защо ще следваш патология, а? Ами ти си патологичен случай, бе, патология. Да. То на теб хората трябва да се учат. Да учат, да съм Клавдий да се учат. Аз не мога да се начудя, бе. Роб наречил майна сладка. Реч на мама, баба и на татка. Айде, сядайте на място. Сядайте на място две. Аз се...